Та хора, днес ще играем FIFA. И да, днес ще ставаме World Class 3. Абонирайте се, лайквайте и хайде към видео. Така, изключил съм коментатора, хора, и нека да отиваме към World Class 3. Така, само че да влезем тук и никакви подаръци няма, нали, защото да. И да отиваме към World Class 3. Ако искате, още абонирайте се и лайквайте. Така, хора, вчера не можахме да стигнем до World Class 3. О, този от България, майче. Не знам. Не бях видял клуба. И да, вчера не можахме да стигнем до World Class 3, но днес ще го стигнем. Който този ще ме пръсне, защото е World Class 4, мисля. Така, не знам. И да, но този ще ме пръсне, хора, разбирате ли? Така. 120. Абе, той ще ме пръсне, бе. Къде се слага с 114, бе? Мале. Той ще ме пръсне, хора, аз ви казвам. Ще ме пръсне. Просто, да. Ще ме пръсне. Но винаги гледам, като игра с слаби играчи, те винаги победяват. Затова трябва аз да победя. Трябва. А не, че... Брат. Правя същата тактика като вчера, защото вчера почти успяхме да победим до World Class 3, но поради някаква причина просто не можахме. И да, се опитаме днес да направим World Class 3. Как вкара? Добре, как вкара? Малко респект, хора. Малко ми благна. Благна ми, хора. Не можах. Извинявам се. Ще се опитам поне към вратата да отида, защото те до вратата не ме пускат. То много са апгрейднал. Абе, Меси много хубав играч. В смисъл, какво да кажа, хора? Не знам, се бият и той вкарва. Буквално не знам как ви го обясня, ама вие сами виждате. Но хубав стреля и също така. Да. Но се молим да спечелим днес, защото искам да стигна към World Class 3 и не можа да вкара. Както сте забелязали, няма коментатор, защото аз го спрях. Вчера много ми пречеше да говоря. И да, и затова го спрях коментатора. Не знам как ще се опитам да вкарам втория гол, ама не знам как ще стане. Да, ще вкараш оттам, брат. Ще вкараш оттам. Ти нормален си. Нали аз съм пробвал, ама съм вкарвал. Ама той... Просто... За какво се обяснявам? Така, Ембапе. Мали как щупи ми краката, хора! Да загубя, ще спечеля World Class 3. Но до тук няма да спре видеото, защото ще бъде, в смисъл, ще бъде, нали, видео така дълго и то като вчерашното и ще ми вкара пак, ще стане на 4. Не. Браво, бе. Мали как скочи, ама през пъня, ама не можа.
Добре, как да мина? Някой да ми обясни. Така, дай на него. Дай! Къде го подай пъти, бе? Хей, човек. Това много го мраза. Но пак взехме топката. И нищо не се получи. Поне да беше изкарал. Вкарва. Браво, бе! Браво! Защо излизаш от вратата си? Мале! Малко се измъкнах. Така. Браво! Моля, остави ме да вкарам втори гол! Остави ме да вкарам, човек! Той ще ме пръсне 120. Къде се сравнява с мене? За него съм много по... Как да кажа? Да. Какъв е този пас, дето го направиха? Добре, той се сети човека сега подаде. Ето не е човек, нали смисъл робот, де? Играта. Форсбек. Да, бе, да, сега ще пуснеш фул тайм. Поне втори гол не ми даваха да вкарам. Добър е. Какво да кажа? Така. Ембапе, Дембеле и майче пак Дембеле, не знам. И какво стана сега? Добре. Ще играем още един матч. На пето място съм, бе. Това е хора, какво са направили. И той е Реал Мадрид. Много се извинявам, ако искате да изчакате. Но просто ако искате превъртете видеото и те. Така, давай, не искам да ви гледам. Сто и 16! Какво? What? Той е 3 точки по-силен от мен. Щупих му кръка. Не, защо не го подай по-силен? Дай! Дай, бе, дай! Тръгва, бе. Къде точно го намери, бе? Къде го намери, бе? Къде го намери тос, бе? Къде го намери, бе? Дори ми дай да изпрата. Как да тръгна? Няма как да я подам. Не! Мисли, че ще подаде на някой по средата. Но се оказа, че го върна. Защо винаги натам подават? Това ми е чудно. Искам поне да спечеля матча за хората. Опитвам се, хора. В смисъл, опитвам се, казах. Какво прави така? Моя го спечелим искам. И да. Не, бе!
Не! Какво? Едра. И хора, то ще ни бият пак. Не бе. Поне една туспа не можа ли да ми дадеш? И драма, защо ми пуска толкова силни? Аз съм толкова слаб. Да бе, да, сега... Какво се занимавам? Какво стана? Нещо маче лагна. Но мисля... моя интернет е сигурно, да. Но не знам за какво е. То в принцип трябва да ми е силен. Айде, ако може да почнем вече. Трябва да превъртите, хора. Трябва да превъртите. О, той нямало интернет, така ли? Добре. Значи, би трябвало аз да бия. Би трябвало, казвам. Къде ми заставаш пред пътя, бе? Искам поне на това видео да вкарам. Опонент disconnected. И някакъв бот ме бие пак. Някакъв тъп бот. Добре, как можа да му вземеш топката? Какво направи? Браво. Но не мисля, че ще вкарам. Искам да спечеля аз, защото така няма да стане, хора. Добре, точно идвам и те почват. Давай, къде те намерихте, бе? Не бе, защо? Писна ми. Натискам аз се тъй надолу, а то взе, че следна. Той го пипна! Има го на кадър, хора. Пипна го той. Там ще избереш, разбира се. Как един бот ме бие, бе, човек? И се ядосам. Тръгвай, къде те намерих, бе? Поне рано ще завършим, хора. Браво, бе. Педро, не то. Ето това и говоря, хора. Педро, не то. Да. Но поне ще завършим равно. Фул тайм. Точно на последната минута вкарва той. Ето това някой не мога повярваш. То ти е... И към World Class 5 майче. Хайде бе, хора! Хайде бе, World Class бе! Хайде бе, World Class! Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. Ето това е. Да, World Class 5. World Class 5, хора. Това е много значи за мен, хора. Много значи за мен, защото вече съм го стигал. Вече това го стигам за втори път. Или да. Но
ще спираме тук на Head to Head. Сигурно ви стреснаха, като казах, че спираме. Но не, видеото няма да спре. Аз ще играем този път някои чаленджи тук от Португалия, които вчера видяхме. И да, ще играем няколко там мача, защото трябва да обработвам видео, така... В принцип аз нищо не обработвам, нали? Само там, дето слагам... Абе, няма значение, хора. Златан Ибрамович. Това вече съм го минал. Иначе ще да го направя на поредица. Що го минах? За феновете, нали смисъл Five Nights at Freddy's. Утре ви готвя клип с тази игра, ама не такава. В смисъл, ти си аниматроника, нали? Играта е така игра, така че феновете, ако искат да идват. И да, но какъв фал стана, дори не можа да видя. Къде тръгна, бе? Къде тръгна? Къде искаш да тръгна сега? Вау, хора, ще да вкара. 100% ще да вкара. Добре, да форсбек. Ти си най-тъпия от отбора ми. Искам да те смена. Трябва ми... Проблема е, че ми трябва пари за това. Педро Нето. Се опита да удари, но не можа. Не. Така. Давай. Не. Би. Опса. Браво. Браво на... Дори не знам как му кажа името. Просто няма... Няма шанс да ми вкара сега. Защото, нали знаете, това е бот. Нали? Мали хора, ако не бях минал Златан Ибрамович чаптерите, ще да го направя на поредица. Как не се сетих? И да, извинявайте се, че ме нямаше. Но ще се опитам всеки ден да качвам по едно видео. Защото да. И какво вкарахме с Неста? С Неста вкарахме. Това е много добре. Много добре. Само, че се чуя какви са тези чаленджи, който пише. Дейли, нали смисъл? Всеки ден ще ни дава по един чалендж, но аз не знам какво е. Меси. Ако беше Роналдо тук, ще да бъде голямо дуло. Вчера, хора, ако не сте видяли, вчера на миналия ми клип вкарах с Меси от много далечи. Много хубав гол. Много хубав гол вкарах. Трябва да го видите, хора. Като изгледате това видео, върнете се в предишния ми клип и го вижте, той е почти накрая. Педро Нето. Браво, бе. Браво, Педро Нето. Така. Аз съм избрал номер 7, защото просто не знам, хора. На Меси трябва да избера номер 10, защото е Меси, нали? Какво стана така тъй? И ще свърши времето вече. Така, 5-2 го бихме. Така, след това отиваме в отбора ми и сменям номера на Меси на 10. Защото това трябва да му е номера. И да. Какво сега ще ни даде? Предстои да видим. Или трябва да играем още един матч, не знам. Предстои да видим. Каква картичка?
Кое да избера? Ще избера второто. Така, защото по-ми хареса, нали, смисъл картичката. Аз не знам какво е. Така, about this. Така, значи можем да вземем. Ако можем да вземем от тези. Еми, то същото. То е същото буквално. Еми, вземам си това. Ако може вече да се махне това. Който си игра? Така, лок. О, добре. Вот. Така. Да се върна тук. Locker room. Да. Number. Защо е 2, бе? Ход. На някой сложил ли само номер 10? На някой не съм сложил, добре. Change number. Айде вече Меси 10, защото нали той е Меси, нали? Така. Кордоба е бил с номер 10. Не съм го забелязал. Customization. Ето, искам да смена ето това. Така. И влизаме пак тук. Между другото, я изчакайте малко. Че не видях. Какво? Айде вече хора ще си купуваме. Какво ще ни се падне? Дама да ми се падне нещо хубаво. Еми, падна ми се този, за съжаление. Но не е проблем, нали смисъл? Да. Сега да влезем пак в Португалия. И да играем следващия матч. И до тук ще приключваме, смисъл, като играем матча. Приключваме, защото хора почти няма какво да правим. И феновете на Five Nights at Freddy's. Утре ще има такова видео, но аз ще бъда аниматроника, нали смисъл, да. Ами, това е. Ще играем този последен матч и ще си заминем. Да. Не трябваше да го биш там, да я майде. Курба. Така. Доста е чил атмосферата без коментатора. What? Защо не ми го да? Абе, защо го даваш и там да е? Какво стана? Ама какво е? Къде съм да бутна? Така. Как го мика? Не бе, защо изби? Трябваше да подадеш, не да биш. Затова мразя да подаваме така. Добра пари. Защото знам какво ще стане. Ето това. Беше пред тебе. Засада. Винаги то вратар не губи времето, когато стреля.
Меси, какво направи, бе? Не съм те виждал ти. Да. Меси, бе, Меси. Меси от Реал Мадрид. Представете ли си? Ето така изглежда. Значи, беше хубаво, нали, смисъл, то видеото, само да стигам, нали. Аз искам хора, вие да го видите как стигнем, защото аз не мога бе да го снимам, нали. Искам и вие да го видите с мен. Нали, за втори път аз го вземам. Урод класа. Давай, човек. Не искам да отивам в екстра тайм. Правда? Бот, човек, бот. Давай. Давай, това е моят шанс. Вау! Браво, бе, Меси, спаси матча. Значи няма да отиваме в екстра тайм. Ето това е добре, да нали смисъл да ни чакате. Ба. И да, хора. Щом свърши, нали смисъл, вземем всичко от матча. Нали, спирам клипа. И да. Вот. Защо ми лъгна, бе? Винаги така прави. Така. Сега ще ми даде да си избера пак, нали? Да. И ми избирам си това. Добре, и какво сега? О, трябва всички. Добре. Добре, хора, ще спираме до тук. Абонирайте се, лайквайте, за да ме видите как качвам всеки ден. Да. Чао, до нови срещи.